днешното ежедневие на малкия град. Са потънали Павката, Жорето и Филип. Но един ден съдбата позвани по телефона. Оркестъра ли? Кой ги знае къде са? Какво се е случило с тях? И след това може да ни поканят да свирим в Япония. В страната на изгряващото слънце. Е! А ние сме в страната на залязващото. Ама аз затова съм дошъл, бе, докато не сме залезли и ние да тръгваме. Ужас! Още ли музиката е тяхната страст? О, Мими, ти ли си? Е, как пък ме позна? Аз съм долу, всичко познавам. Пък и с тия крака, като амортисьорите на Нисан Патрол. Да, да не е някоя артистка. Да, обаче японска. О, Павка, страшна си. Абе, той и аз ако знаех, че ще ми извади 100 от купите, няма ще се прицакам с 20 кинта. Павка! Каква ли цена са платили? Филипе, не си прав. Жоре. Не си прав. Защо? Защото тичинцето един път каца на рамото. Като гледам на каква възраст ме, освен нещо я друго, няма какво да ни кацне, Жоре. Ужас! Ама каква Германия, бе, момчета? Как каква? Заминаваме за Германия! Целият оркестър! И какво ще правим там? Искат ни хората. Да. Специално питат за теб. Пратихме им и твоя снимка, обаче като малко. Дойчланд. Абе, голема работа са тия германци. Въобще не им личи, че са загубили войната. Даже две. Чакайте, чакайте. Вие си мислите, че аз ще пея на някакъв тъп бирен фест, така ли? Не. Ужас. Не се права. Ма това не е някакъв обикновен бир фест. Това е Октобър фест. Тук свирят най-големите им групи. Това е нещо като нашия Златен Орфей. Пристиш, че ни забележат. Жорка, и Скорпионс оттам се тръгна. Скорпионс, да. Ама къде сега са Скорпионс? А? Интересна работа. Значи, Октобър феста през октомври, а Октобриската революция през ноември. Абе, русняци. Йоманеца, държи на точността. Дали най-сетне ще сбъднат мечтите си? Вокът си, германци. Дали те са в Европейския съюз? Ужас! Затова не трябва да се отказваме точно сега. И наш тяха да не знаят, ако си имахме име. Прав си. Трябва ни име. Аз имам една идея, ама... Властта за тоя гошо, бе, не се ли обажда? Обажда се, бе. Как? Е, ония ден се обади. Знаеш какво ми вика? Как е бявата кокошка? Не казвам ти, луд човек. Луд, ама е в Мюнхен. А ние по време на войната не можахме да стигнем там. Накрая се окаже прав, че музиката е голямо нещо. Какво се смеш, бе? Гад, мръсна!